Здравейте, приятели! В този урок ще си поговорим за предимствата и начините за инсталиране на WordPress под къстъм домейн, реален или не, под XAMPP. Ще научите как да настроите достъпа до този домейн, как да симулирате SSL връзка и как да тествате WordPress все едно е на реален сървър с реален домейн. Не забравяйте да се абонирате за YouTube канала на OptiBG, а сега нека да започваме. Първо ще разгледаме какви са предимствата от използване на къстъм домейн, реален или не, както казах, за WordPress в XAMPP. Първо, това подобрява тестовото изживяване. Все едно сте на реален сървър с реален домейн. Не е нужно да купувате и регистрирате домейн за тестовите цели, може да си измислите какъвто домейн желаете, може да бъде някой реален домейн, който съществува и просто да го пренасочите към тестовата инсталация временно. Или да си измислите някакъв къстъм домейн, какъвто ние ще направим в този видеоурок. Ще работим с къстъм домейна wp-test.log. Отделно, другото преимущество на подхода за домен за WordPress път при XAMPP е, че имате по-лесен достъп. Не е нужно да изписвате всеки път localhost името на сайта, както сте виждали до сега, или IP адреса за тестване от друго устройство в същата мрежа. Както знаете, имах такъв видеоурок, който ви показваше как можете да тествате в вашата локална вътрешна мрежа WordPress сайт, като го достъпвате по IP адреса, който е получил от XAMPP. Но отново там трябваше вместо localhost, IP адреса, наклонка името на сайта, което е още повече символи за въвеждане и още по-неудобно. Това вече ще бъде останало в минало. Можете да симулирате наличие на SSL. Както знаете, това е много важно изискване от страна на всички браузъри, защото криптираната връзка гарантира сигурност на данните и особено във времена, когато трябва да мислим за защита на личните данни и предотвратяване на хакерски атаки, това нещо трябва да бъде взето задължително предвид. В случая SSL симулацията ще дава грешки в браузърите, защото това не е реален SSL сертификат, нито пък това е реален домейн и реален сървър. Но същевременно всяко едно нещо, което може да бъде правено на абсолютно реален домен с реален SSL сертификат, ще може да бъде правено и на този симулиран SSL сертификат, което е важно за нашите тестови цели. И така, как се постига достъпа по домен на WordPress сайт на XAMPP сървър? Както казахме, ще работим с къстъм домейна wp-test.log. За това трябва да си изберете домен, ако желаете използвате този, ако искате изберете си някой друг. Ще редактираме два файла, които се намират в инсталационната директория на XAMPP, т.е. там, където сте инсталирали XAMPP, в неговите поддиректории ще има два файла, които трябва да редактираме. След малко ще видите кои и какви редакции трябва да приложим за тях. След което трябва да идентифицираме IP адреса на машината, на която е XAMPP. Отново напомням, че всичко това ще работи само единствено за текущата вътрешна мрежа, в която се намирате. Т.е. всички IP-та, които вашия рутер е раздал в момента, вътрешни IP-та, те ще могат да работят за тази вътрешна мрежа. Ако утре, примерно ако сте инсталирали XAMPP на лаптоп и с този лаптоп отидете в друга вътрешна мрежа, където IP адресите вътрешните са по друг начин, ще трябва да направите отново същите настройки, за да може тестовия сайт да зареди на новата вътрешна мрежа. Това е важно и трябва да го запомните. Следващата стъпка е да приложите пренасочване на локалния домен към въпросното IP, което сте открили, след което инсталирате WordPress и вече може да тествате. Нека да започнем с редакцията на двата файла, за които споменах. Първият от тях се намира в място, къде сте инсталирали XAMPP, след което Apache, conf, extra, httpd-vhost.conf. Виждате файла отворен в Notepad++. Отново съветвам да използвате тази програма, защото най-малкото тя ви дава много богата възможност за редакция. Виждате и в случая, че аз съм инсталирал XAMPP на D и пътя, който споменах, е изписан ето тук горе. Сега, този файл е целият пълен с коментари. Коментираните кодове, именно тези диези отпред, означава, че те няма да бъдат взети предвид от Apache сървъра на XAMPP и няма да бъдат приложени. Те са за шаблон предоставени тук. Вашата редакция трябва да започне след тези коментирани редове. В случай аз съм започнал от ред 44 и съм продължил до ред 51. Това, което виждате тук, е един блок, който добавя виртуален хост. Сега ще ви обясня всеки от тези редове какво прави. Ред 44 отваря създаването на виртуален хост
и звездичката в края му казва, че този виртуален хост може да важи за всеки един порт. На нас не трябва възможност за достъп по порт 80, където няма SSL, и съответно порт 443, където ще има симулиран SSL. Следващия ред, 45. Упоменавате къде се намира root директорията на хоста. Съответно, както знаете, всички сайтове, които ще бъдат подкарвани под XAMPP, се инсталират в htdocs на съответна поддиректория. Тук трябва да посочите поддиректорията, в която ще бъде вашия сайт. Следващия ред, 46. Именно там трябва да посочите къстъм домейна, който ще използвате. И това е wp-test.log, както виждате. На ред 47 до ред 50 се прилагат настройки за въпросната директория, т.е. отново трябва да упоменете за коя директория са тези настройки, т.е. копирате това, което сте въвели за документ root, и в случая тази директория има всички права за достъп, за четене и така нататък. На ред 51 се затваря блока за виртуалния хост. При нужда от втори къстъм домен за друг WordPress сайт на XAMPP може да направите още един виртуален хост по същия начин отдолу и така да го достъпите след това по новия къстъм домен, другия WordPress сайт. Може да добавите колкото желаете виртуални хостове. Запазвате промените, след което се насочваме към следващия файл, който се намира в XAMPP Apache Conf Extra HTTPD SSL.conf. Отново виждате името и пътя за достъп до този файл. Ето тук горе. И важното в този файл е, че трябва да отидете на ред 121. Там са настройките, свързани с SSL. Съответно, това, което е важно да се приложи като промяна, е, защото тук ще има въведени някакви стойности, трябва да редактирате ред 124. На него трябва да въведете отново root директорията, за която желаете да позволите SSL достъп, т.е. мястото, където ще бъде инсталиран тестовия сайт. След което на ред 125 въвеждате къстъм домейна с порта и с трипът W отпред е желателно да бъде. Виждате начина, по който е въведен тук. На ред 126 въвеждат някакъв примерен сервер админ. Останалите два реда, 127 и 128, може да ги оставите както са по подразбиране. Запазвате този файл и работата ви с него приключва. Следващата стъпка е да идентифицираме IP адреса, вътрешния IP адрес на машината, на която е инсталиран XAMPP. Защото реално погледнато, по това IP ще достъпваме сайта чрез къстъм домейна. За целта правим следното. Отваряме един command prompt и в него изписвате следната команда: ipconfig /all. Натискате Enter и получавате информация за получените IP адреси на всеки един мрежови интерфейс на устройство, на което в момента върви XAMPP сървъра. Тъй като в момента аз се намирам на лаптоп, използвам Wi-Fi връзка, съответно виждам, че IP адреса, който е получен, е ето тук на този ред, и в случая аз имам ето този IP адрес. Това трябва да бъде запомнено, защото именно към това IP трябва да бъдат насочени всички конекции посредством домейна wptest.log. След като вече знаеме IP адреса, и напомням отново, че това е само за текущата вътрешна мрежа, в друга вътрешна мрежа този IP адрес ще бъде друг, трябва сега да променим hosts файла на Windows и да насочим чрез него wp.log домейна, wptest.log домейна към това IP. Най-лесно това става, като отворите Notepad, обикновения Notepad, като администратор, и чрез него отворите следния файл: Windows System 32 Drivers etc hosts. Файла няма разширение, той е просто hosts. Отваряте го и най-отдолу под закоментираните редове въвеждате IP-то, за което сте установили, че е налично във вашата вътрешна мрежа. В случая това е IP-то, което аз установих. Давате интервал и изписвате wptest.log. Запазвате файла и с това Windows вече знае, че този къстъм домейн за това устройство ще зарежда от това IP. По този начин няма да се търси в световните DNS сървъри дали този домен съществува или не. Windows директно ще си го прочете от тук
и ще ви позволи да отворите файла. Същото нещо може да бъде приложено за хост с файла на всяка една Linux дистрибуция. Умишлено не говоря за macOS, защото не ползвам такива продукти, но предполагам, че и там това е възможно. И така, след като вече сме насочили този custom domain към това IP и сме приложили настройките в двата файла, сега отваряме браузъра и както виждате, аз вече съм изписал wpts.log. Изписвам го с HTTPS отпред, защото искам умишлено да го достъпя чрез симулирания SSL порт. Възможно е първоначално да получите някаква грешка, че това не е сигурен домейн. Просто да игнорирате тази грешка от браузъра, давате да продължите и всичко ще бъде наред. Разбира се, че домейна не е сигурен, защото той най-малкото не е реален и SSL сертификата не е реален, но за тестови цели това е напълно оправдано и ще сработи. И сега като натисна Enter, изчаквам малко, получих грешката, за която ви казах, даваме Advanced, приемаме риска и изчакваме още малко и след определен период от време нашия тестови сайт зареди безпроблемно. От тук нататък вече може да го достъпвам от това устройство по този начин. На друго устройство, което е компютър или лаптоп, можете да подходите по същия начин, редактирате хост файла и всичко ще бъде наред. Сега, преди да продължим, защото следващата стъпка е свързана с Android, искам да обърна внимание на следното. При Android имате предизвикателството, че хост файла, защото всяко Android устройство също има хост файл, се редактира само единствено когато устройството е рутнато. Но рутнатото устройство автоматично означава загуба на гаранцията, а може и да доведе и до други проблеми. Така че в никакъв случай не ви съветвам да правите това. Също така, по принцип, редакцията на хост файловете, без значение дали е Windows, Linux или друга операционна система, също не е особено препоръчително. За тестови цели става, но по принцип, ако този къстъм домен ще се използва в някаква организация, примерно фирма, и ще се използва за продължителен период от време от много хора, по-добре е да помислите за някакъв къстъм DNS сервер, подобен на този, който PyHole предоставя, и да го настроите на всяко едно устройство този custom DNS сервер и по този начин, изписвайки custom домейна, той ще се обръща към custom DNS сервера, той ще му казва от коя IP да зареди и всичко ще бъде наред. Но тъй като това е прекалено сложно, за Android ще подходим по друг начин. Там ще използваме приложението HostsGo, което ви позволява временно и бързичко да имате виртуален хост файл, чрез който Android устройството да зареди такива промени, без да има нужда от root, без да има нужда да правите каквито и да е други промени по вашия телефон или таблет. След малко ще видите как става това, като за целта ще го инсталирам в Android емулатор, но стъпките, които виждате в този Android емулатор, може да ги приложите на вашите устройства. Отново, устройство трябва да бъде вързано по Wi-Fi в същата мрежа, в която е получена IP адреса за достъп по къстъм домен към нашия тестови сайт. Също така, другото важно нещо, което трябва да знаете, че ви е необходима версия на Android минимум 5. И нещо, което пропуснах да кажа преди това е, че в случая аз вече съм инсталирал WordPress и затова вие го виждате, но в момента, в който приложите тези настройки и създадете директорията за WordPress, може да подходите с инсталацията, както ви е познато от видеоурок номер 2 или от видеоурок номер 53, който е актуален за 2020 година. А предполагам ще бъде актуален за напред. Затова припомнете тези уроци как се инсталира WordPress, ако случайно не помните. И посредством вашия нов къстъм домен може да си направите директно нова инсталация. А сега нека да видим как да достъпим този сайт от Android. И така, вече се намираме в Android емулатора, който се казва Nox Player. Както виждате, версията на Android е версия 5. И сега ще използваме безплатната версия на приложението HostGo, която, за съжаление, ще има реклами. В случай на поява на реклама, аз просто ще изрежа от този клип. Да не се чудите, ако има случайни прекъсвания. Идеята на този емулатор е, че имате достъп до Google Play Store. Следователно, логвайки се с ваш Gmail акаунт, можете да инсталирате каквито приложения желаете, не само игри. Това прави този емулатор много ценен. В случая аз току-що съм инсталирал приложението Chrome и ето го и HostsGo. Сега отварям приложението HostsGo. То зарежда. И в него имате два свича. Единият е DNS Change Switch. По подразбиране той ще бъде включен.
случая ние ще го изключим, защото той на нас не ни трябва. Няма да сменяме DNS настройки. Ще оставим включен само Hosts Change Switch и в момента аз ще кликна на него посредством бутона Hosts Editor. Това, което виждате, е, че аз вече съм направил пренасочване на IP-то, което видяхте, към нашия тестови сайт, който е wp-test.log. Сега ще се върна на главния екран от това приложение и най-важното е, след като Host Change Switch е включен, да кликнете на бутона Start. Той светва в ето този цвят, което означава, че виртуалният хост файл с насоките за нашето IP вече са приложени. Сега можете да минимайзнете това приложение и да отворим Chrome. И така, Chrome вече зареди. Сега откликваме тук, за да можем да въведем нашия къстъм домен, който сме насочили към IP-то. Отново напомням, че трябва да изпишете изцяло HTTPS наклонка wp-test.log. Кликваме Enter. Изчакваме малко. И нашия тестови сайт зареди, но отново имаме предупреждение за конекцията. Просто давате Advanced. Кликвате на Proceed to wp-test.log. Изчаквате малко. И ето, нашия тестови сайт по къстъм домен е достъпен от мобилно устройство. С това на практика този видеоурок приключва, приятели. Надявам се сте научили нещо ново и полезно. Ако имате каквито идеи въпроси, може да ги отправите по един от начините представени страница за контакт на OptiBG или да оставите коментар под това видео, независимо къде го гледате, дали в YouTube или вградено в блога. Също така можете да посетите Facebook групата за видеоуроци, която съм създал и в която дискутираме всичко свързано с видеоуроците. Там може да ми давате идеи за бъдещи видеоуроци и ако имате някакви проблеми, за мен ще бъде удоволствие да се опитам да ви помогна да ги разрешите или съответно някой друг от членовете на групата може също да бъде от полза. Благодаря ви, приятели, и до нови срещи!